орехето и тук е едно хубаво отворено място, градина с лози, вошки. Има варил за поливане. Тук бази има. Тук има една изоставена постройка. Сега ще я видим. Ето и тук едно време, 1994 година, беше за хората, дето пазаха тук, имаш тук такова, гледаха свине, пасета. И тук вълна има, някой я сложил. Бутилки, тук намерили да пият. Тук даже имаше едни хора да живеят при години. Тапетите стоят. Тази къщичка някой ако вземе да се я направи, идеално за живеене. Две стаи, тук туалетната дега. Ма никой няма дори. Тук. Тук е пръсницата, двата гила. Като бяхме деца, тук се къпиха, което може да плува, аз не мога да плувам. Тук тя отзад пак са такова. Тук двата гила деца. Бяхме деца и след това сигурно имаше таранки, шарани, имаше рибари. Даже помня на горния гол имаше такова като мостик. Всичко изоставяме. Тук заградено. Вече напича. Там Кристина да видя на пътя. Ако има път към гьола, правя там едно клипче. Повече мичката.